Какво е това? Има си подарък, малко стрел и и той кюва и чума. Да му направи на него един монтаж. Сломо. Днес ще направим бърза тренировка за гърди и бицепс. Бърза, защото трябва да се връщаме на снимки. Реших това видео да направя един voice-over, за да ви разкажа малко повече за това какво правя в момента във фитнеса и да ви отговоря някои от въпросите, които сте ми задавали до момента. Скоро наближава края на моя 7-месечен бълк. Качил съм горе-долу 7 кг и скоро трябва да започнем лека по лека да сваляме излишната мазнина. Започваме с 5-10 минути кардио да загреем и постепенно влизаме в тренировката. Днешната тренировка е гърди и бицепс. В случая започваме тренировката с една машина за гърди. Тази машина конкретно има лек наклон нагоре, така натоварването се мести по-скоро към горната част на гърдата. При мъже това е частта от гърдата, на която трябва да наблягаме повече при тренировките, защото при нейното развитие се създава доста по-естетичен вид на самия мускул. Следващото упражнение е Pec Deck Fly. Това е може би едно от най-популярните изолиращи упражнения за гръдната мускулатура. Много е важно да държим кръста си хубаво изправен. Така насочваме натоварването по-скоро в гръдния мускул, отколкото в предното рамо. Разбира се, това, което ви казах за кръста, не важи само за това упражнение. Много е важно да държим кръста си изправен и стегнат по време на изпълнението на всички упражнения, защото така първо, че сме по-силни, защото сме стабилни, а и се пазим от контузия. А както знаете, мускулите са до време, а контузиите понякога завинаги. Следващото упражнение е горна лежанка с дъмбели. Тук е много важна позицията на лактите. Те не трябва да са нито много отдалечени от тялото, защото така поставяме рамото в рискова позиция, нито много доближени до него, защото така прехвърляме натоварването основно върху трицепса. Последното упражнение за гърди за деня са кофички. Както виждате, изпълнявам ги в 3 серии. Долу на екрана пише AMRAP. AMRAP означава As many reps as possible, иначе казано до откат. С това целим да изпомпаме абсолютно всичко, което е останало в мускула от предишните упражнения. И сега продължаваме нататък с бицепса. Напоследък започнах да тренирам бицепс с доста по-тежки килограми и доста по-малко повторения. Това е така, защото, както предполагам знаете, тялото бързо свиква на стимулите, които получават често. Затова с фитнеса и тренировките като цяло трябва често да променяме упражненията и стила на трениране, за да можем да сме сигурни, че нашите мускули ще продължават да се развиват както искаме. Ами, толкова от този voice-over. Напишете ми в коментарите долу, ако ви е било интересно и ако е така, коя е следващата мускулна група, която искате да ви покажа. И, както казва кобрата, продължаваме нататък. Аз пътувам към едно заведение в центъра на София, където ще снимаме заедно с H&M. Много яка колекция. Продължавайте да гледате. Аз лекичко закъснявам, защото, както винаги, имам някаква мания да спирам пред самото място, на което отивам. Обикновено няма места, но аз съм упорита и въртя като луда. Така че съм почти там. Тук се магерят нещо.
Вече те опитват, да. Там ги боли главата. Нашите снимки почти приключват. Жени е последна и вече си пием чайчета тук и си говорим. Ето ни пак, вече на финала, нали? Официално приключихме. Аз отивам на обяд с приятелки и много се надявам да не са ми вдигнали колата. Джип се задно не бях карал до сега. Аз предполагам се усещам много подобно на Джулиет. Да, усещаш се. Това, което страшно много ми харесва в тези коли на Алфа Ромео е, че управлението е брутално директно. И най-малкият импут води до значителна промяна в посоката, в която се движиш. Двигателя има достатъчно ньютонметри, за да, особено при скорости до 5-6-7-80 км, те накара да усетиш ускорението. Тъй, че е абсолютно адекватно за градска среда. Колата е с спирачки brake by wire. Това значи, че няма никаква механична връзка между педала на спирачките и самите спирачни апарати. Това, което значи, е, че е много трудно да спреш равномерно. Много е странно усещането, имаш чувство, че спирачките... Като бутон. Като бутон е, да, не можеш точно да го регулираш. Нямаш тази финна настройка, която ти дава механичния педал. Но се свиква. Да. Въпреки всичко, трансмисията е много, много бърза. Особено когато я сложих на D от DNA селектора, много грубо сменя предавките. В смисъл грубо, хубаво, грубо, много агресивно ги сменя. Той скоростен лост реално изглежда така на вид супер добре. Виждали сме много подобен скоростен лост и в една друга голяма немска, за сметка на това марка. Обаче тук не е направен чак толкова добре според нас, защото има някои пластмаси, които са малко по-остри, колкото би следвало в кола такъв клас. Но пък за сметка на това нещо друго много яко са направили от Алфа. Тези невероятни пера, които се намират на колонката вместо на волана. Джулията беше първата кола, която карах с перца на колоната, не на волана. GTR не беше така, GTR също перата му бяха на волана. Усещането, което ти дава, е съвсем различно, особено с тези огромни, тези си му са 5-16 см в дължина пера. Не са инвестирали прекалено много в лоста, но пък имаш много неща, които мога да правиш от самите пера. Когато си на парк и дръпнеш което и да е от перата, колата отива директно на драйв и можеш да почнеш да караш. Когато дръпнеш двете пера едновременно, колата отива на неутрална. По принцип това с двете перца и неутралната си е баш от Ферари взето. Но де факто ти мога да се качиш тази кола, да я запалиш, да потеглиш без изобщо да докосваш този скорост. Абсолютно да. Това, което не ни харесва, те са го направили така, че мога да не го пипнеш въобще. Да. Караш, решиш, че си приключил, даваш, изгасиш колата и колата си отива на парк. Въобще не е нужда да го пипаш скорост и лост. След това палиш колата, дърпаш перото и почваш да караш.